Да си спра телефона, че ми звъни. Да не ми звъни, да такова, да не пуска, да не писука. Така, приятели, добър вечер. Продължаваме темата за новичок и руската следа, руските служби в България. Ще използвам един израз, който чух днес в медиите и ми хареса. България се е превърнала в плацдарм на руското разузнаване, на ГРУ, откъдето действат руски офицери на място, организирайки преврати в Черна гора, саботирайки изборите в щатите и координирайки, или тествайки, може би да го кажем така, технология за отравяне на опоненти или на предатели, както ги нарече Путин. И той стигна дори по-далеч и каза, че тези предатели ще ги застигне, нали, справедливостта, на където и да се намират по света. Което в контекста на руската специфика и руската стилистика означава само едно единствено нещо, а именно почерпка. Почерпка с чай от полоний, почерпка с рукола с пестициди, почерпка с рицин, какъвто е случая с Георги Марков преди десетилетия по време на комунистическия режим, като подарък за диктатора Тодор Живков и така нататък. Приятели, днес на живо ще разговаряме с Атанас Чобанов като продължение на темата, тъй като бих казал, че благодарение на много малко медии в България, все пак темата за Сергей Федотов, чието име чакаме да се разкрие съвсем скоро от сайта за разследваща журналистика Белинкет, вероятно утре или в други ден ще стане това нещо. Та благодарение на много малко журналисти и много малко медии в България, сред които са примерно сайта Бивол, Трансмедия пише по въпроса, Капитал също, и те излезаха с една статия преди време по въпроса. И общо взето, това е кръга на медиите, които коментират активно, коментираха до сега. Но от последните два дена започва една много масирана кампания да се омаловажи случая, да се изкара той или някаква битова драма, или мафиотска саморазправа между различни кланове, да го кажем така, свързани с търговия с оръжие, търговия с наркотици или кой знае още какво. Визирам интервюта, примерно, на бившия шеф на ЦСБОП Тихомир Стойчев, мисля, че беше бившия главен секретар, няма да сета в момента неговото име, пак от началото на 90-те години на МВР. Включително и дори днес интервю на Димитър Лазаров от ГЕРБ, излизайки от специална комисия, на правна комисия, закрито заседание, по казуса Гебрев и по казуса венецуелските пари в Българска банка, съхранявани в сметка на доверено лице. И той се опита така леко да хвърли димки, въпреки че каза и други интересни и принципно, бих казал, правилни и верни неща. Преди да започнем разговора ми с Атанас Чобанов, ще ви помоля да споделяте това видео, защото нещата, които ще си говорим с него, нещата, които той ще разкаже, със сигурност не са все още в мейнстрима на българските медии, които иначе много обичат да се ужават от свободата на словото. В неформални разговори, в фейсбук статуси, дори ако щеш в помпозни такива публикации, нали, на тема свобода на словото, винаги ще се цитира 111-то, клетото 111-то място на майка България. Сякаш то зависи от сградата, в която се намира редакцията на дадената медия, а не от хората, които работят в тази редакция. И по тази причина, приятели, споделяйте това видео. Започвам разговора с Атанас Чобанов. Ето го и него. Здравей! Чуваме се нормално. Здравей, Асене! Здравейте, зрители! Това е наживо. Той е в Париж. Виждате неговия работен екип, не екипа, работното му място. Колко добре е брандирано. Праспрес. Да, с всички... Да, точно така. С невъзпитаните карикатуристи. Айде да започнем от... Да, да започнем от там. В днешното интервю, разбира се, сега го цитирам по памет, защото нямах време да го изгледам внимателно, но ми се струва, че няма да сбъркам, ако кажа, че Димитър Лазаров опроверга тезата на Сотир Цацаров за това, че Гебрев се е натровил с рукола в ресторант. Има ли някаква нова информация или някакъв допълнителен нюанс към това, което вече знаем, а именно руски офицер идвал няколко пъти в България. Неговото посещение съвпада мистично и митично с три случая на натравяне. Гебрев, неговия изпълнителен директор и неговия син. Това е... Да, сега аз не изгледах всичко от Лазаров, но това, което вчера каза Сотир Цацаров, беше една димка,
една така плътна димка пусната, нали, вербално, но в близките дни предполагам, че ще се види, че тя е пусната от друго отвърстие, но българските медии регистрирах като, като дискурс. И целта на това упражнение е съвсем ясна, да се, да се внесе съмнение, че нали, има отчетли, съвсем отчетливи ясни данни за намесата на Герел в България с отравянето на Гебрев. Окула, кафе, не знам какво си, глупости на търкалета, с извинение. Основното в тази информация е химическата формула. Химическата формула е на новичок в разградено състояние. Но той рядко е наблюдаван и да не кажем, че никога не е официално наблюдаван в нормалното му състояние. Да. След като се разгради новичок, той прилича на пестицид. То, това е идеята. Или, той е бинарен. Това е бинарно бойно отровно вещество, което може да се транспортира като безобидни вещества, произвеждани от различни лаборатории. При смесването им става отрова. Да. Отравя се човека, след което се разгражда и пак не може да се засече. Само за секунда, извинявай, ще те прекъсна, запомни си мисълта. Допълвам те не защото не ги знаеш тези неща, а просто защото ги следя по-непосредствено, тъй като се намирам в България най-малкото. Двама професори говориха по въпроса. Единият беше професор, по-скоро другия мисля, че беше доцент. Този, който е лекувал Гебрев и този, който е лекувал Бриго Аспарухов от неговото натравяне доста по-рано. Но контекста не е в момента Бриго Аспарухов, заговорим за Гебрев. Другия доцент обясни точно това, което ти казваш, между другото. Той говори за тези летливи вещества и той ги описа, общо взето, ако правилно аз разбрах, не летливия бинарни, двукомпонентни, нали, отровни вещества. Те са и летливи в известен смисъл, но той го обясни, че те са в, поне аз така разбрах думите, те са в същата група като зарин, зуман и другите бойни отровни вещества, използвани, и тук за първи път чух в български медии, в Сирия. Нещо, което кремълската пропаганда отрича. Та в този смисъл говорим наистина за химически елементи, които иначе са безобидни, но събрани и смесени, представляват бойно отровно вещество, какъвто очевидно е случая. Прекъснахте, продължи си мисълта. Точно така. И това, не са, това не са нови неща. Тези, всичко това е обговорено, подробно описано в руските медии, в опозиционни медии, разбира се, в британските медии, още при отравянето на Скрипал. Сега ние откриваме колелото и новичкото, нали, и започваме отново да плещим едни и същи глупости, да ги повтаряме. Няма смисъл да се упражняваме върху това. Фактите са, че в България е имало агент на ГРУ в момента, в който е отровен Гебрев. Същият агент на ГРУ е бил в Великобритания, когато е отровен Скрипал. Доказано е, че Скрипал е отровен с новичок. Да. Не се знае точно с какво е отровен Гебрев, но не само Гебрев, а още двама души. Но това е достатъчно основание, за да се започне едно сериозно разследване не от СДВР, не от някакви полицаи, нали, които разследват квартални грабежи, а от компетентните ни служби, нали, включително гражданска защита, нали, която може би е по-компетентна от ДАНС в случая, защото, нали, към нея ще се обърнем, ако има атака с бойно отровно вещество на българска територия. Така, да се върна на въпроса кому е изгодно. Да. Защото не бях виждал толкова ченгета да излязат в ефир от деня, в който дните след публикуването на досието Буда на Бойко Борисов за принадлежността му към българския криминален контингент, заради което е вербуван. Тоест казваш, че тази инвазия, полицейска, милиционерска... Да, окей. Да, тече един централизирано, нали, насочен кризисен пиар. Вкарват се тия дърти ченгета из кофели във всички медии, за да се заглуши гласът на истината, който дойде
облечен в високите бутуши на британския посланик, нали, дама, която се появи да. В този аутфит. Много ги, много ги подразни, да. Видях, че червените пуритани много ги подразни нейния външен вид на британската посланичка. Да, този балкански аутфит, с който мисля, че каза, дошла съм да наритвам дебели задници. Извинете, нали, за, да. Отново зрители за така суровия език, но... Нашите зрители са либерални и търпят по-свободен изказ. Да, предпадни задниците ги наритваше британския посланик, днес ги нарита и американския посланик. Тук може да правим плавен преход, ако искате, към другата тема, но да задържим малко с... Да, още малко, да. Нека да задържим малко с Гебрев. Кому е изгодно? Явно не е изгодно на ченгетата. Да. След като всички скочиха като един да защитават тезата, че ма не може да е Русия, ма как, ма не е новичок. Нали, от всякъде се чува едно бл, нали, такова бу, както на времето заглушаваха Свободна Европа и някой си спомня. Шум в системата, нали, да. Шум в системата. За да не се чуе основното послание на да. Основните факти. Основните факти са ясни. В близките дни ще разберем и още факти от Белинкет, нали, от следването, което трябва да излезе. Ние биво описахме, че това е изгодно на същите хора, които атакуваха Гебрев, какъвто и да е той, бивши Ченге и така нататък, и нали, от Кинтекс, атакуваха бизнеса му, и тези хора са адвокатът на Делян Пеевски и държавната машина, която работи за Делян Пеевски. Искаш ли да те попитам нещо? Сега ми хрумва тази мисъл. Има конвергенция на интереси. И това го писа Newsweek. Да. Нали? Фактът, че много така бързо и организирано реагираха всичките медии под крилото на Делян Пеевски, да. Включително 24 часа, за да оплюват и опровергават тази версия, казва, че сме настъпили болния мазъл. Точно това искате... Да, Пеевски има конвергенция на интереси с руските служби, за да отстрани Гебрев. Дали защото иска да усвои още един актив, дали защото е притискан от тях, за да го усвои, да. Или да помогне те да го овладеят, да овладеят контрол върху това. Фактологията на фактите е такава, че първо се опитват да го убият Гебрев, не става, след това започват да работят с познатите методи на съдебната система, на държавата, която отнема лицензи, прокуратурата, която повдига обвинения и така нататък. Виж какъв въпрос искам ти задам сега. В България този шум всъщност не е шум в системата, защото шум в системата вкарват хора и медии като теб и като Биво. По-скоро ти си прав, че това е този шум, смущенията, с които се опитваха на времето да заглушават Свободна Европа. В този шум, радио шум, нали, Радев говори за радиомълчание, ние говорим за радио шум, се прокрадна така плашливо тезата, че едва ли не, понеже било предизборна ситуация в момента и затова сега се раздухва случая, нали, с Гебрев, отново се притопляла манджата с новичок, нали, с Скрипала и така нататък, едва ли не в контекста на европейските избори. Ти живееш във Франция, ти следиш информационен поток най-малко на три езика, български, френски и английски. Би ли се съгласил с тази теза, че това е някакъв шум? Гебрев е някакъв шум, вкаран в предизборно време? Не мисля, че хората, които вкараха това с шут, нали, с висок бутуш, се интересуват от българските европейски избори. Да, по-скоро ти си прав, че в Великобритания темата в момента е Брекзита и дори да има европейски избори, какво ще стане евентуално с евродепутатите от Великобритания, когато ако тя излезе? А не какво ще стане в България с ГЕРБ или с ДПС или с БСП на българските избори. И аз така мисля, но ти го зададох този въпрос. Преди да минем към венецуелската тема, още нещо. Това, което аз чух, четох, ти го каза в известен смисъл, го потвърди. Симптомите на това отравяне, понеже тези вещества много бързо, и тези бинарни вещества много бързо се изпаряват или там летливи, мисля, че е термина, симптомите са, че човек получава сърдечна криза, умира от сърдечна някаква, нали, удар или нещо от рода. В България си спомням в момента на пръв почет най-малкото един такъв случай, Мишо Бирата, който умрява в хотела на Валио Златев и районното там, местното ченге, нали, на Правец, без дори да има аутопсия и съдебен лекар, обяви 15 минути след като излезе новината, че той е починал от масиран инфаркт. Нещо, което без аутопсия, чувал съм лекари да казват, не може да бъде установено. Знам, че е конспиративно, знам, че ти бягаш от конспиративните теории и говориш с факти, но все пак
Не е ли съмнително и подозрително това? Сега, Асене, ти цитира преди няколко дни, преди часове бих казал даже, Мирязин, мисля, че се казваше, руски химик, който избягал в щатите. Мирзаянов, Вил Мирзаянов. Да. Мирзаянов, точно така. Той дава едно постранно интервю за това какво е новичок и, да, и как действа и така нататък. И на един от въпросите отговаря, много интересен отговор, че неговата лаборатория не участва в... не работи по поръчка на... Да. Острите, нали, на КГБ за остри операции, за остри мероприятия, но предоставя нужните вещества. Включително цитира случая с рицина, който е предоставен на КГБ за убийството на Георги Марков преди 30 години. Да. Тоест, тези лаборатории са съществували, предполагам, че и съществуват и в момента. Могат, или има някакви запаси от тези вещества, които са разработвани точно с цел да убиват безшумно, нали, и ефикасно. И без следа. Да, но проблемът е, че с времето те се разграждат, тези вещества, и стават по-малко ефикасни. Това, че и Гебров оцеля, и Скрипал оцеля, може би се дължи също на напредъка на медицината. Все пак тя не е тъпкала на място от края на 90-те. Да, както службите и, нали, химическите лаборатории на секретни са напредвали, така и официалната медицина е напредвала. Но така това борджийско средновековно отровителство е било стил похват и до сега остава стил и похват на наследниците на КГБ. Разбирам. Герагу в случая. Така че не изключвам никакви варианти. Нали? След като българските служби веднъж са поискали от руските служби или тогава е бил дисидент, нали, сега може да е неудобен свидетел. Да, разбирам. Да, това разбирам. Нещо се решава също и с предполагам и с някакви материални стимули в нашата капиталистическа реалност. Така че е напълно възможно да има някакъв канал, който да минава между българските служби и руските служби, по който да текат тези процеси на отравителство. Така да го отключам. И с теб го обсъждахме, ти ми го припомни, аз го бях забравил. Новичок е спрян, спрян от производство някъде в 90-те години. Има няколко ампули от тогава, нали, се знае, нали, поне такава информацията в медиите, 7-8 ампули, нали, налични, от които вече няколко очевидно са използвани. Тоест, да очакваме, че може да бъде използвана и в бъдеще, нали, в най-кратко бъдеще. Нали, дано да, как да го кажа, дано да не е в България. Дано да не е върху нас, например, да. Така, мисля, че общо взето изчерпахме темата, тъй като няма кой знае какви новини. Да разгледаме следващия интересен казус. Венецуелските останали в България 68 милиона. Такава е новината, такава е информацията. Включително и мисля, че Лазаров, когато цитирахме с теб вече един път, потвърди пред Ризова в BTV, след тази среща закрита на правната комисия в парламента, че става дума за 68 милиона. Тоест толкова са останали. Колко са влезли, дали, колко са излезли, не е ясно. Толкова има в момента, доколкото разбирам, запорирани, за да се пресече евентуално по-нататъчно пране на пари. Бивол писаха, във Фейсбук го има това нещо, идентифицираха банката и евентуално човека, който е титуляр или там довереното лице, нали, на чието име отворена тази сметка. Разкажи повече за случая. Значи, не само банката, нали, но и човека, идентифицирани с два източника, един от България, един от чужбина, и с една история, предистория, която ние сме публикували още през 2015 година. И връзката с новичока съвсем не е тънка. Да. Става въпрос за Ченгел от Държавна сигурност. Името му е Цветан Цанев, адвокат с швейцарско или немско гражданство също, който минава по делото за Каптагона, прочутото дело от 91-а година, ако се не лъжа. Той е един от фигурантите по делото. 21 обвиняеми, след които и той, за това, че е участвал в трафика на
скрития транзит. Каптагон, да. Амфетамини, организирано от Държавна сигурност. Разбирам. Така че този не случайен човек се появява тук, нали, отваря сметка в Инвестбанк. Инвестбанк, банката създадена от Любен Гоцев. Нали? Охо. Аз бях го забравил този детайл, да, бях го пропуснал. И това е една банка, която е създадена от службите. Да. Нали, Петя Славова поема контрола доста по-късно, влизат едни пари, да не кажем мръсни, ама с неизвестен происход от Оман. Да. Нали? Ако си спомнеш, в КТБ имаше един фонд. Омански. Да, Омански фон имаше там. Да, там имаше и ВТБ, нали, която пък нейния катарзис е чист КГБ катарзис. Това не е една от най-бедните. Тя няма петрол. Тя е една бедна държава. Утре ще стане на един Йемен, нали, ако изтърват. Mm-hmm. Нали, откъде такива пари? Нали, за да инвестират тия милиони в България. И защо в България? Да. И това са парите от скрития транзит, които, нали, през Оман се връщат в България, в банки, които използват това, че се намират в европейското банково пространство и им се има доверие, да. За да вършат изключително мръсни операции, нали, за пране на какво ли не. Да. И това се знае от години. Знае се от 2006 година поне, да. Нали, когато нашия шеф на финансовото разузнаване тогава, който сега е шеф в ОЛАФ, е ходил да донася в американското посолство на посланик Байерли, кои са българските банки гнили ябълки. Да. Тоест, българският баш топ финансов разузнавач е знаел за тези неща. Иска ми се пак за секунда да те прекъсна. И ги е казвал на американския посланик и 2010-2011 ние ги публикувахме, когато излязах в Wikileaks. Има банки гнили ябълки, които перат пари, които перат пари на престъпници. Да. Това, една от тях е Инвестбанк. Разбирам. Това не се е променило до момента и явно там е мястото, където може да минат парите на Мадуро и да заминат към други банки, след като Латвия затвори карчето. Тя беше голямата перачица в Европейския съюз. Латвия, Естония затвориха кранчето. Сега България е голямата перачица. Това е. Добре. Тук ми се иска, ще те прекъсна само за секунда, за да вкарам малко повече контекст. По-скоро не контекст, а един поглед отгоре, да го кажем така. По случая Федотов Гебрев имаме ясно какво. Имаме руски офицер от ГРУ, твърдение за сега, но аз нямам съмнение, че това е факт, който идва в България няколко пъти и докато идва в България, няколко души са отровени с химикали, за които има достатъчно данни да смятаме, че са от групата Новичок. А и души, няколко души, които не са случайни хора, нали, които все пак имат изнасят оръжие за Украина или да, се готвят. Да, това иска да кажа. И на, нали? Това нещо, нали, цялата тази схема се движи около хора, свързани по някакъв начин с службите на комунистическия режим в България преди 10 ноември 1989 година. Успоредно с това, нали, България, както казах днеска този, за да го чух в медиите, очевидно действа като функционира като плацдарм на ГРУ, нали, за атаки и остри операции към западния свят, към щатите и към Западна Европа. В същото време имаме банкова група от банки, които се движат, управляват и контролират от ченгета от Държавна сигурност. Имаме ченгета от Държавна сигурност или техни наследници, които контролират каптагон, наркотрафик, трафик на оръжия, търговия с оръжия. И пари, паричен потоп. И оттам идват, нали, към България тези 68 милиона, които са пари на Венецуела, нали, на Мадуро. В медиите, нали, излизат и такива, нали, обобщения, да го кажем, колкото и те да са абстрактни и не много коректни, може би. Но за Мадуро пък какво знаем? Има достатъчно разследвания, включително и на Инсайдър, мисля, че там четох една статия. Той се поддържа от наследника на Ел Чапо, един от най-големите наркобарони в Латинска Америка. И в момента днес, 2019 година, ДС толкова активно присъства в живота на страната.
вътрешно политическия ами, и економическия. Виждаме го навсякъде. Виждаме децата на тези полковници. Да. Един адвокат на Пеевски. Е, това си още... те питам. Темата за лустрацията. Да, 50-та година е роден. Цветан Цанев е 50-та година. Не е толкова възрастен. На 60 и колко години. 50-та година е 59 години. Няма 60 според мен. Да, замесен е според нашите разследвания. Той е човека, който стои зад обличането на танкера Бадр. Въпросът ми... Извинявай. Обобщи го, разкажи го и този случай. Аз не съм го коментирал с теб. Ето и този случай. Нали? Значи ние го засякахме 2015 година, след като направихме едно разследване с италиански колеги за това, че Коза Ностра е организирала трафик на диаманти от Южна Африка, в който трафик са решили да се включат европейски инвеститори, така ги наричат. Цветан Цанев решил да вложи пари на в производство на диаманти в Южна Африка. От Зимбабве. Защо е в Зимбабве? Какво прави там? Той е там. Сега, казвам ти, много интересно. Значи тази Булгар Геомин, фирмата, която се бори да вземе танкера Бадр, която го отвлече, в същото време, когато е създадена, купува дълговете на държавната Булгар Геомин и се представя като държавната фирма в Зимбабве, за да заграби едни имоти там. Разбираш ли? Това са дипломатически имоти, държавни. Да. Новата Булгар Геомин, зад която стои Цанев и Титана, нали, който чисти половината България, как казват му Гарнето, ако се налъжа. Забравих му името и не заслужава. Да. Помня. Те са се асоциирали, за да заграбят каквото могат от остатъците, разпръчетосването на държавната фирма, която има вземания от Либия, имоти в Зимбабве и така нататък. Отиват в Зимбабве и почват да се съдат от името на българската държава, това дружество на Ченгета и на Бокуджи, започват да съди, нали, държавата, за да вземе имотите. И той явно е успял там да се обоснове, нали? Да вземе някакви имоти и оттам, през Южна Африка, лъсва в една история с босна Коза Ностра, документално доказано, нали? Ще инвестира в трафик на диаманти. Сега, тогава го засякохме за първ път. След това излезе танкера и... Да. Казвам, че ще публикувам нещо за накъсваш. Ще публикувам линк към това разследване запомни си мисълта. В коментар под това видео ще публикувам линк към разказа в Бивол, защото той е разказ. Той е много красиво написан текст и е буквално като един кратък криминален роман за Коза Ностра, за италианската мафия, в която, с гордост трябва да го кажем, има и българска... Точно така. Появява се и българин, да. Продължи нататък, че нещо прекъсваше, когато се заговорих. Танев има швейцарско гражданство или немско, не помня точно, но живее в Швейцария, може да отваря сметки там. Да. Има съдружници швейцарци, което е идеалната платформа, плацдарм, както ти казваш, за пране на пари. Разбирам. Какво става с Мадуро? Сега, не бъди наивен. Не може Мадуро да си намери български контрагент, ако руснаците, нали, не му го посочат. О, да. Този контекст ми обягнал, не съм мислил в тази посока. Разбира се, няма турците да кажат, я виж тук в Инвестбанк служи. Това ще му кажат братушки. Станеш не агент на турските служби, а на българските, които са филиал на руските. Нали, нали, на тях им трябва стъпка в Европейския съюз. Банка с достъп до европейската, нали, платежна система. Ама аз това от доста време го повтарям почти всеки контракоментар, че в момента тече усилена така и дипломатическа, и икономическа, и политическа така интервенция, да го кажем, на Руската федерация, защото идеята е България устойчиво да се ситуира като троянско магаре на Русия в НАТО и в Европейския съюз. Нали? Това е очевидно и ти си 100% прав, нали, с тази логика, че Мадуро няма да се свърже с ЦЦ от България. Ало, търся един адвокат, на който да поверя ни 100 милиона, а на него някой му го е почушнал и този някой няма кой друг да е, освен Кремъл. Е, този някой е строил и Ченгето, за да отвори сметката, нали? А ако някой попита защо Кремъл, ето... Освен това, този някой е нашепнал на българското финансово разузнаване да си затваря очите, защото всички тези преводи имат... някакъв контрол. Банката е длъжна да ги докладва, финансовото разузнаване е длъжно да ги
повери. Точно, аз това днес цял ден размишлявам. Има някакви прагове, примерно, над които, нали, банките задължително трябва да информират ДАНС. 10 000 евро. 10 000. И аз съм чувал, че е 10 000 евро, точно така. Тази сметка, дори то няма логика, според която тази сметка да набъбне до 68 милиона в момента. В много кратко време. Да, много кратко време. Точно. Кризата в Венецуела започна преди конституционалната наскоро, криза. Да, наскоро започна, да. Съвсем наскоро. И тази сметка е набъбнала до стотици милиони, от които са останали 68 милиона в момента. И това нещо са го проспали. Финансовото разузнаване, финансовата полиция, ДАНС са го проспали така, както са проспали това, че в България на терен оперират руски офицери от ГРУ нееднократно при различни поводи, които са международен казус вече. Понеже, нали, се допълваме, така не спорим, да кажа, че щяха и да си спъти до момента, ако не бяха наритани. Да, това е вярно, да, това е вярно. Ами добре, аз... И преводите щяха да продължават без никакви проблеми, никой нямаше да им обърне внимание. Ако не бяха наритани с елегантния британски бутуш. И след, и съответно два дни по-късно с американски... Да, с американски тантяк. Кубинки Док Мартен. Точно така. Док Мартен са британски. Британски ли са? Еми, да. Значи може би бутушите на британската посланичка са Док Мартен. Очаквам някакъв немски бутуш да се намести най-скоро време, защото имам информация, че е арестуван в България един евреин и с българско и израелско гражданство. Да. Чакай само секунда, аз мисля, че го имам. Заедно с един немски гражданин, който е арестуван за пране на пари. Ето тази снимка, ти не я виждаш в момента, да, но аз я... Аз пратих, да. Да. Пуснал съм на екрана в момента, говори ти си зад камера. Пране на пари, да, и още един немски гражданин, Уф се казва, са арестувани, с това се мълчи. Не се хвали МВР, не се хвали Явор Колев, нали, за киберпрестъпност става дума. Да. Но те са препрали също така една солидна сума през Инвестбанк. От сайтове за бинарни опции. Не знам даже какво точно значи това, но нещо свързано с финансите. Нали, привличали са хора да влагат пари, нали, за финансови операции и са се възползвали от тях. Разбирам. И са върнали на никого нищо. Друга... Така че имаме опция и за немски бутуш, нали, колкото е неприятно да звучи. Нали. Навява асоциации с миналото, но в добър контекст е в момента. И някой ден може и френско сабо, нали, да има. Нали, сега, аз не помня, имаше ли френски посланик в България след Гзавие, не помня. Да. Въобще назначиха ли някого, защото не сме го чували. Верно, че малко е мълчалив, да. Дори да има такъв, е малко мълчалив. А имаше още една новина от Биво днес и тя е свързана с, ако правилно съм запомнил, запор на резерва на Първа инвестиционна банка заради едни липсващи кинти, които си ги търси румънското, кое министерство беше. Я разкажи за този случай, моля те. Да, точно така. Би трябвало Българска народна банка да преведе на румънското министерство на земеделието едни 42 милиона лева от резерва на ПИП, които са запорирани и трябва да се върнат, защото ПИП е гарантирала на един клошар сделка с... Това не е Георгиос, това е друг... Друг клошар. Вие сте го показвали да, и него, да. Нали, клошар, най-обикновен, който професионален, сламен човек, дава си личната карта, за да оформите негово име фирми, които взимат огромни заеми, печелят търгове, нали, уж да доставят храни, ама не ги доставят и се чупат с парите през кипърски сметки. Нали, в крайна сметка, това е една схема, в която ПИП няма как да не... да няма пръст, защото няма как да дадеш 42 милиона на такъв човек. Но те сега спорват гаранцията, която са дали, защото румънците си я търсят и в крайна сметка нали, се стига до запор на техния резерв в БНБ. Лошото... И трябва да видим дали БНБ ще плати или ще има някаква друга юридическа врътка, но 20 няколко милиона лева на една евро, пардон, значи 40 милиона лева, да кажа. Да вземеш от една банка, която има печалба 150 милиона. Никак, нали, не е без значение, да. Не е без значение. Това е събар. Точно това иска да кажа, че... Така че борбата е люта. Въобще аз, нали, не давам финансови съвети, но мисля, че хората, които държат пари в банки с български собственици, трябва да се освидетелстват, защото нещата са зле.
Това исках да кажа, че лошото в случая е, че нали, ние с теб навещаем мрачни картини, да не дава Господ, нали, че ще ни глобат там за сещаш се, нали, вас, нали, ви бяха подгодени по едно време. Да, да. Навещаем лоши картини, но пък не сме и такива малумни оптимисти, за които всичко е розово, нали, и всички ще живеем вечно в мир и любов. Та мислята ми е, че при едни евентуални сътресения, лошото е, че българина, тук малко говоря с клишета и популистки, но българина губи задължително. Или губи директно, като губи спестяванията си в тази банка или влоговете в която и да било банка, ако нещо се случи, не дай Боже, или ги губи втори път, когато фонда за гарантиране влоговете или държавата по някакъв начин, нали, се намеси и помогне, да го кажем грубо, от сътресенията заради падането на дадената банка. Прав ли съм? Абсолютно си прав. Това вече го преживяхме с КТБ. Да. Преживявано е през 90-те, нали, от хората, които тогава са били на възраст да имат влогове, нашите родители. Да. Ще го преживеят, за съжаление, ако продължава така и нашите деца, тъй като няма воля за справяне с гнилите ябълки. Погледнете колко години минаха, откакто излезе грамата на посланик Байерли, базирана на най-близко до източника, нали, информация от финансовото разузнаване, че България има банки, които перат пари от престъпна дейност и дават кредити на свързани лица. И тихо мълчат всички, нали, Иван Исков пее с Цветан Василев, след това се гоф. Да, верно, че пееха, да. Еми да, пееха, да. Айде, един много, много бързо. От години показваме с публикации, нали, какво е положението на Първа инвестиционна банка, която е по-зле от КТБ, относно кредити към свързани лица, Георгиус Георгио, Жирардели, кой ли не беше. Да. Жирадели, да, горкият човек. В какво вкараха него? Погледнете кои са. Ибайло Мутавчиев, племенник на Тодор Живков, агент Камен на Държавна сигурност. Петя Славова. Отново, да, отново комунистически елит. Но, и елита на службите. Всичките, да, да, ли, собственици на всичките банкери. Тим. Бандит, бандита, ченге до ченге. Искаш ли да се ориентираме към приключване с... Кюлев приключи достойно, така да се каже. Мисля, че хуманизира се, как да кажа, екзита от тази система, да. Тези ще приключат с някои знания. Нали, примерно, разбирам, да. Като Светан Василев. Нещо такова, да. Доброволно или принудително. Мина през коментарите, някой цитира, но и аз го чух това днес. Да, и аз ти поглеждам тук. Плевнелиев, да. Плевнелиев спомена нещо. Сега не приемам думите му за чиста монета, но нямам основание да се съмнявам, че лъже. Той каза буквално следното, че на него не му е докладвано от службите нищо по този повод. Сега, разбира се, когато СДВР разследва или някое районно полицейско управление разследва казуса Гебрев, разбира се, че най-вероятно няма да стигне до президента, ако не е някакъв, нали, специфичен казус. Просто някакво квартално убийство. Нали, най-вероятно няма да стигне до него, ако той не го прочете, нали, в новините и не го чуе от медиите. Но все пак, хипотеза, при която службите не докладват на президента, въпреки че по правило той е един от, мисля, че четиримата реципиенти на докладите на специалните служби. Нали? Президента, шефа на Народното събрание, министър-председателя и това са май, други няма, нали? Които получават пълната информация, пълния обем информация, свързана с националната сигурност. Как би коментирал това, ако е вярно твърдението му, че 2015-та и след това, нали, той до 2016-та, мисля, че беше президент, до него не е достигала информация за този руски агент Сергей Федотов, ГРУ, които оперират, функционират на плацдарма България. Сериозно ли е? Трябва ли да го коментираме? Защото за мен, ако е вярно, е притеснително. Виж, Сене, Плевнелиев, когато беше министър в МРРБ, трябваше да се оправдава с последствия вече президент, че не са му докладвали, че МРРБ не е обжалвало за 20 лева. Екатерина Захариева е това. Да, застрояването на Корал. Да. И загуби делото. Мисля, че тя пропусна да внесе една такса. Да. Пропусна, да, да, значи... да. Може и да греши, но мисля, че тя беше тази дама. Да. И става просто национален казус все пак, да, нали, който има публикация и така. И то не е маловажен казус, който извежда по хиляди граждани на протест. Да, и до сега, нали, това нещо виси. Трябваше да я появи интерес, нали, като министър. Казва, че не му докладвали. Той оправда се по някакъв начин, че не е знал. Сега, като президент може да са му докладвали, може да не са му докладвали. Аз нямам
особено високо мнение за Плевнелиев, защото се съдих с него за стенограмата да. За КТБ. И той отказа да я даде. Накрая осъдих Радев и той я даде. Да. Така че според мен излишно да коментираме, той беше един сламен човек като. Разбирам. Склонен съм да се съглася, да, че думите му. По-богат и по-добре образован, но сложен там да бъде сламен човек, а не за да се бъде информиран, нали, да бъде някаква опозиция. Да. Разбирам, да. Плюсовете от това, че направи няколко принципно добри изказвания посока Няма Русия лошо, и Запада, не, да, уважавам, не могат, не могат да компенсират. Това казвам, че не могат да компенсират порока, че той е част от този, ще използвам другото клише, естаблишмент, който е в България в момента. Ченгесарско-мутренски естаблишмент, мафиотски, на практика. Дори да не е част от него, той го легитимира по някакъв начин с. Да, може би част, прав си, да. Прав си да говоря по-внимателно, не е част, но го легитимира. И сега да, се прави на изненадан, нали, което на мен ми се вижда излишно да го коментираме. Той не е никакъв фактор. Ами добре, мисля, че се получи достатъчно интересен разговор. Вече почти 40 минути говорим. Много ти благодаря, че се отзова, как да го кажа, екстрено. Буквално половин час преди да започна разговора с теб, те поканих и ти прие, защото нещата динамично се развиват. Оставаме връзка с теб, за драгия зрител го казвам. Особено ако излезе някаква нова новина, нещо ново от Bellingcat сайта наскоро. Аз, разбира се, ще потърся контакти с представители на този журналистическа група. Така че, Атанасе, благодаря ти. Лека вечер ти пожелавам. И кои са ятаците? Може би ще разберем кои са им ятаците. Да, точно. Ятаците. Кои са ятаците на руските служби в България? Благодаря ти още веднъж. Теб те изключвам. Почти те изключвам. Ти ще останеш още малко на линия, но аз няма. В смисъл, да, ще кажа още някои думи. Приятели, това беше разговора ми с Атанас Чобанов за развитието на нещата около венецуелските пари в България и около казуса Гебрев в корелация с казуса Скрипал, отравянето на Скрипал. А и виждате, че с Наско Чобанов стигнахме доста по-назад, обсъждахме буквално до Георги Марков системата на действие на руските служби, на съветските и днес службите на Руската федерация и за съжаление се съгласихме и двамата, че България функционира като плацдарм на ГРУ с насоченост удари срещу Западна Европа, срещу САЩ, срещу демокрациите, развитите демокрации по света. В коментар ще пусна статията в Бивол, да я прочетете за въпросния Светан Цанев и връзката с италианската мафия, който беше идентифициран от Бивол като човека, който е довереното лице, адвокат с двойно гражданство, управляващ парите на Мадуро в България, тези 68 милиона, за които се говори. И разбира се, ще пусна и линк към моя профил в Patreon, който иска, може да подкрепи контракоментар с кило банани и така нататък. Приятели, много ви благодаря за гледането. Лека вечер, не се разделяме. До скоро!